Нещо вие ще играем Brawl Stars. Да, знам, от много време не съм играл, но за това се връщам. Просто имах много други неща да правя и време вече за видео. Така. Сега видим какво има първо в шопа. Ай, нещо много ще неща. Не са много тъпи нещо. Безполезно. Просто тук Forgive me, I'm not used to violence. Yeah? Please, let us end this gently. Нещо като Кенджи. Не баш Кенджи. A gentle movement, dear Много са бипки, хиляди. Охо. Това бие по-много. Не, горе, да. May the wind... За толкова тук. Охо, това по-небързо. Не, този герой е много щупен. Ама много, гледай. Па. Доста. Да. Супер. Чай го отгърнем. И така на 8-9. Стяната. Аз много не ги игра, те новите много не ги игра, така че няма смисъл да си хъба парите и другите неща. Като не игра с тези герои, смисъл не съм моето сякаш. Гледай си. Това ще ме убие. Yes, bro. Every day I'm shoveling. Rat-a-tat-tat! Охо, също Рико. Йоде. Смятам, че... Значи... Този е по-педен. Мале, от толкова време съм играл Brawl Stars. Майко, колко квести има. Боже господи. Но затова идвам да поразцъкам малко, а вие как е. Защото не съм играл от много време. Все пак, дано ви хареса видеото. Ако ви е интересно до сега, ако искате и вие, мога да играете, някой път мога да играем. Утре също мога пусна едно клипче. Може някои други игри, пишете на други игри. Не на само на Brawl Stars, може и на друго. Каквото кажете. Все пак, може и да изберете и вие. Значи, капте по-добре. Или просто беше някакъв бот. Според мен беше някакъв бот. Така, бием по тези кутийки. Хоп. Ей, как не. Гледай колко бързо мина. Фаталничка, не само. What? Как се мислиш? Да.
Аз трябваше и просто казах. Те са тук някакви пълни ботове, само ка. Ама пълни ботове. Пълни ботове. Минахме на някой квест? Не. Аре, бе, това не го да отвори. И как се прави? Мисля, че трябва да дигнем Едгар ли? Не знам. Нека отворим Мистер Дроп Епик. Както винаги, пълни прости. Така, с кой да игра? С Крол, не съм играл с Крол. Чакай, аз нямах ли някакъв скин? Не, нямам. Няма ли да си купа? Ахахаха. Аз си купа. Ама не хубаво. Така. Сега. И така започваме. Мисля, че трета игра беше. Така да започваме. Се опитам да съм по-бърз този път. Зависи. Добре. Добре да. Добре. What? Мале, двамата са на малко. Целен, трябва да е мой кил. Това трябва да ме. Намирай. Така. Това ще е последната игра. Тя ще умре. Ево да е. Брат, номера за като се крият накрая. Нищо, 3 победи. Добре. Охо, даже някаква някой квест. Охо, не купи. Я отворим. Охо. Но магаза така. Това беше, приятели. Надявам се да пишете в коментарите. Ако искате, може друга игра или трети епизод. Както кажете. Ако кажете Майнкрафт. Ако ви е харесал Brawl Stars, продължавам Brawl Stars. Кажете, пишете долу в коментарите. Оставете един лайк, ударете силно камбаната, абонирайте се за канала и от мен. Чао!